Понеже днес изкъпах моторчето, че други ден съм на сервис, пак стана време за смяна течности и така нататък. И реших да направя едно кратко видео с това с какви препарати използвам аз, от какво съм най-доволен и как действат. Сега ще ви направя едно кратко видео. Няма в подробности, предполагам всеки си използва различни препарати и всеки се свикна на каквото той си харесва, но ще покажа аз от какво съм доволен. Така. Това е марката за мен, което съм останал най-доволен от нея. После съм всякакви марки, така че от тази WD-40 съм най-доволен. Както България викат WD-40. Така, преди да пръскам мотора, почистих дисковите. Това е Brake Cleaner. Става за почистване на котки, дискови, също както го дават отзад и за съединител клач. Отгоре се събират бокуци и върши много добра работа. Това е следващото, което ще използвам сега. Това е Motorbike Wax and Polish. Т.е. с това се полират пластмасови и метални части на мотора. Ето. Карбонов азпух. В моя случай имам. Алуминиеви повърхности и боядисани части. Paintwork. Така, това ще използвам сега. Това нещо Silicone Shine. Това е за силиконовите маркучи. Тоест, охладителната система и други маркучи по спирачките и така нататък. Ето го. Става за метал също, за карбон, т.е. той е идентичен с другия и върши почти същата работа, и за пентова. Идеално. Върши ми работа. Тоест, като свърши един, спокойно може да си използвам и другия. Това е нещо, което съм ползвал преди. Motorbike Chain Wax. Тоест, това е за веригата. Обаче това е вакс. За O, X и Z ринг. Тоест всички видове рингове верига. Ето, предната част, веригата, задната запечатка. Това ще не го ползвам. Как се свърх с котолер, съм доста по-доволен. Това е последното, което ще ползвам. Това е паста на AutoSol. Препоръчана ми от друг моторист. Върши идеална работа за тръбите на мотора. И така. Мисля да започна с това, което ви казах. Wax and Polish. За целта съм си приготвил две кърпи. Кърподобни кърпи. На едната пръскам. Разклащам преди това хубаво. Много хубаво разклащаме. Като това, което съм гледал аз като видео и ме посъветваха, е да правя част по част, а не целият мотор на куп пръскащ. Не, сега показвам как действа. Гледах едно видео на един някакъв английски моторист, те са доста възрастни. И ето разклаща първо, пръска на кърпата, малък слой, оставя, забърсва, получава се нещо като мазна паста, не знам как да го опиша. Ето, това се получава. Получава се като един мазен слой. И докато не е изсъхнало, хващам втората кърпа, която е чиста, трябва да е идеално чиста. Има ли нещо по нея, почва да драска. Така, и забърсвам с нея вече положената паста. Сега, мен ми е ясно, че на камерата няма как да се види идеално, обаче ако това нещо е на живо, е пред вас, ще можете да видите представа за какво става въпрос. Плясъка, който се вижда. Ето. Значи това нещо, ако се види на живо, ще разберете какво става просто. Продължавам се от другата страна. Ще разклащам. Пръскаме. Втора част. Така. Резервуара го броим за готов. Няма 2 минути. Сменяме кърпите и забърсвам. Това е, което се получава. Идеален блясък. Сега това нещо създава нещо като филм горе върху боята. Ето от по-близо как се вижда. Това нещо създава нещо като филм върху боята и когато вали или се натрупа малко прах
В момента, в който забършите с кърпа, микрофибърна, подчертавам, забършите и мотора става като току-що измит, чисто нов. Така, след време всички останали части, пластмасови, след като ги мина, ще дойде ред и на гарнето, след това тръбите и като трябва да изчистя и тук отпред тези тръби, колекторите, защото са много мръсни и съм ги чистил доста време. И с които ги почистих, както виждате, са чистички светят. Така, това е за момента, в който ще направя. И така, продължавам напред, ще се видим след малко. Ето го, позабърсах малко. Честно казано, не знам колко малко. Ръцете ми малко се изцапаха. Не ползвам ръкавици, не ми трябва. При положение, че беше измит мотор, реших, че няма да е много зле. Грешно съм решил. Аз също така и си мислех, че карам още нов мотор, както се оказва, и той вече устарял. Той станал на 3 години. Нищо. Ето аз почти се изчисти. Тръбичките светнаха. В смисъл не са идеално нови. Се чисти, ме настроят. Отпреде лъснах и другите кюнци. Мама мия. Ей, хондичката. Малка, лекичка, лека. 200 кила има. Ако някой пита дали е хубав такъв мотор да си купи и дали си струва, ще кажа в някое следващо видео. Ще направя специално за това дали си струва да се купи такава Honda за града или за извън града. И как се усеща като каране и тем подобне. И какво съм направил аз по мотора. Мисля, че се изчисти. Светна и след 2 дни, после 2 утре съм пак на пътя. И пак ще стане мръсен. Се спира по паркингите. Няма как да я чисти идеално. Това е за сега от мене.